Лидерът на лейбъристката партия Джереми Корбин предупреди, че Великобритания се впуска в нова студена война с Русия, преди да има убедителни доказателства за участието на Кремъл в отравянето на бившия полковник от главно разузнавателно управление Сергей Скрипал. Да се впускаме напред преди полицията да събере доказателства и то в трескава парламентарна атмосфера не е от полза нито на правосъдието, нито на националната сигурност, написа Корбин в материал по темата във вестник Guardian. Политикът предположи, че зад покушението може да стои руската мафия, на която било позволено да се установи на острова. Новият вътрешен министър на Германия предизвика бурни реакции, след като заяви в интервю, че ислямът не е част от Германия. На въпрос на Билд дали влиянието на мюсюлманските мигранти и търсещите убежище в най-голямата икономика в Европа означава, че ислямът вече е част от нацията, Хорст Зеехофер отговори с не. Ислямът не е част от Германия. Християнството е оформило Германия, включително и почивния неделен ден, празници като Велик ден, Петдесетница и Коледа, каза Зеехофер, който е противник на по-либералната политика на канцлера Меркел към бежанците. Френските железници ще бъдат засегнати от серия стачки от 3 април до края на юни, информира вестник Либерасион. Общо 5 синдиката организират протестите, насочени срещу плановете на правителството за преструктуриране на държавния железопътен превозвач СЖТ. Предвижда се премахване на доживотните договори за новоназначени служители и други придобивки. За сега правителството не показва желание за преговори по нашите искания, казва Лоран Брюн, генерален секретар на синдиката СЖТ. Световно известният учен-астрофизик Стивън Хокинг, който почина на 76 години, приживе е изразил ясно желание на надгробната му плоча да бъде изписана научна формула. Още преди 16 години той е казал, че иска над гроба му да бъде изписана формулата за ентропията на черната дупка или формула на Бекенштайн-Хокинг, отбелязва Таймс. Хокинг работи върху формулата заедно със своя колега Джейкъб Бекенштайн, заради което тя носи имената им. Астрофизикът почина на 14 март, след като прекара повече от 40 години от живота си, изцяло парализиран в инвалидна количка. Учени от университета в Глазго доказаха несъстоятелността на предположението, че наднорменото тегло не увеличавало риска от сърдечно-съдови заболявания и диабет и дори можело да бъде полезно за здравето. При изследване на близо 300 000 възрастни европейци било установено, че индексът на телесната маса, когато е над 22-23 кг на квадратен метър или нормално тегло, е свързан с увеличение на риска от развитие на сърдечно-съдови болести. Увеличението е 13% на всеки излишни 5,2 кг на квадратен метър за жените и 4,3 кг на квадратен метър за мъжете.